Как би се чувствал, ако връстниците ти се блъскаха кой по-напред да излезе с теб? Когато си в компания и заговориш, всички да слушат с изключителен интерес. Паузирай видеото и за момент си го представи. Яко, а? Замислял ли си, че както учиш по математика, така има и някои формули за живота, които ако научиш, може да станеш по-готин. Има готин и не толкова начин да го постигнеш. Грешният начин е като започнеш да се сравняваш с другите. Да търсиш с какво си повече от тях. И накрая, щом намериш повече лоши черти в сравнение с твоите, започни да им го показваш. Готиният начин от друга страна е, като всяка сутрин, обед и вечер написваш по няколко качества, за които силно се гордееш със себе си. След това постижения, за които се трудил и си постигнал. Започни с времето да си поставяш все по-големи цели и се потупвай по-раното за всеки провал или успех. И така с времето приятелите ти ще започнат постепенно да забелязват как започваш да се издига все повече и повече и така ще се роди истински интерес към теб. Разликата тук в сравнение с предния начин е, че тук не се сравнява с другите и не ги караш да се чувстват зле. Вместо това, ти ги караш да се замислят какво могат да променят в себе си, така че и те да започнат да се развиват като теб. Внимавай, споделяй, но не се фукай. Това не означава да отидеш да кажеш: спечелих 5 златни медала, нищо особено, какво става с теб? Показвай, че се радваш за успехите си, празнувай ги, но не по начин, който кара другите да се чувстват зле, а по начин, който ги мотивира. Не бъдете като тях. Ако от друга страна избереш грешния начин, не след дълго ще разбереш, че дори най-близките ти приятелчета се надяват да не дойдеш на даскал, а останалите дори да не се върнеш. Най-лошото, когато хейтваш или търсиш недостатъците на другите, е, че се заблуждаваш. Когато го правиш, се чувстваш, че си над другите, но всъщност потъваш в калта. Накрая оставаш без нито един истински приятел и без капка внимание. Другото е, че ще получава също в замяна. Сега си представи как всеки един твой познат тайно търси какво не е наред в теб, с какво той е по-добър и с какво може да те засенчи. Интересно ми е как би се почувствал, ако знаеше това. Забелязал ли си как, когато излезете двама и някой от вас се чувства много неудобно и притеснено, как тази емоция се прехвърля и на двама ви? Да, точно така. Същото се получава и когато истински се чувстваш готин, защото се цениш високо и целиш високо. Така ще накараш другия с теб да се чувства добре, не само защото излизаш с готини хора, теб, ами също защото зареждаш атмосферата с твоята позитивна енергия. Ако видиш, че някой приятел се е трудил здравата в последно време за постигането на някоя цел, независимо дали се е провалил или е успял да я постигне, потупай го по рамото и го накарай да се гордее със себе си. Напомни му, че има хора, които изобщо не се целят или имат някакви нищожни цели. Ако видиш, че някой твой приятел минава през трудности, удари му едно рамо и го развесели. Напомни му, че има твоята подкрепа и че нещата винаги се оправят. Вместо да се подиграваш с приятелите си, бъди смел и се застъпи за тях. Защити ги, когато няма кой да види. Ето тогава си наистина готин. Мотивирай приятел да не се отказва от целите и мечтите си и му покажи, че наистина вярваш в него. Когато избереш готиния начин, това съвсем не означава, че трябва да си сериозен
и да не пускаш базици с приятелите си. Напротив, избирайки втория начин, така ти можеш да пускаш и в пъти повече базици, отколкото ако би избрал първия. Но има един малък детайл. Никога не трябва да е с подигравателна цел. Другото нещо е, че трябва да се научиш да се калибрираш в социалната обстановка. С други думи, не всеки път е време за базици. Спазваш ли тези две неща, можеш да се базикаш колкото си поискаш. Огромната разлика от грешния, където задълбаваш себе си и другите около теб, с готиния начин ти издигаш себе си и другите около теб. Ти често пъти си тяхната опора. Готино, а? Ако имаш въпрос и искаш да чуеш мнението ми, дръсни един коментар отдолу. Да си готин не винаги е лесно. Но от друга страна, ако искаш, можеш да станеш. Въпросът е колко силно го искаш. Съжалявам, но колкото и силно да е, не трябва да е по-силно от желанието да кликнеш лайк и subscribe отдолу. Благодаря. Win for the day.